Ядещо какво пише на среща? Вървите и спичите там, какво пише? Начално училище. Национално. И после нататък? За фолклорни изкуства. Фолклорни изкуства. Славчо някакъв. Това е училище. Прочетете. Да, с нощи в тъмното не го видяхме. Как бе, тя още с нощи каза, че това каза е моето училище, това е на музикално. Това какъв беше? Светлинен хотел ли беше? Как каза тя? Звезден. Звезден ли? Светлинен ли? Нещо каза. Минахме парапета даже и там красиво. Що е? Тавана горе. Тавана ще спре, да. Красиво, обаче не може под автобуса има такова сенилка. Някой си изкупал гарсонията там. Гарсонията си направил. Кой ще се връща? Къде ще се връщаш? Къде? Къде ще отиваш? Заради той чака да го пропусне долу. Той не е направо в тук, който е голямо. Не знам какво ще решите, има много... Има ли други още? Ма какво ще мога да хвана, Жоре? Има ли други деца? Няма се. Леко да не паднеш на гъс, Гледай. като си имаш нагоре. Вай! Юзоле е там нататък. Около Ганево няма такива работи, не? Мале! Това е нещо величествено. Ужас. Тук не ще излезем? Да, откъдето влизаме, оттам ще излезем. С дядо си ще дойде. Точно няма с надпис. Мале! Ох, има в тебе. Вижте, полите. Ами, ти готови ли сте сега да влизаме? Да. Не се. Ще обяснява човека. Детските групи са все промени. Така се оказва. Първо да ви кажа, добре дошли деца, казвам се Май, ще съм ваш екскурсовод в пещера Дяволско гърло. Намираме се в изкуствено прокопан тунел. Дълъг е 150 метра, прокопали са го от 70 до 72 година. Хвана ли са ти звъни това или не? Не. Това е изход. Те казаха. Да. Изхода ще излезе. Има изключила стъпала? Да. Да, тук ще. Но ще избяга?
Пожалей. И аз да направя снимка на немската крака се свали само. Виж малко долу. Айде, това. Трака ли? Не. Еми, защото е дървена. Балан ли е дес? Неща е. Ради от мечката. Не. Става като чадър в планината, когато бъде... Овчарка. Чубанка. Овчарка. Я чакай госпожа Петрова тук до чубанката. Не, на едно дете да му скъсаме ден да си да му направим чадър дени, а да... Това не е ли щастието ли? Рожен. Може би му е другото име. Как? Няма Аз да съм стане туриста. все да се скрие някой там. Как? Да кликне да му направим чадърче. Хайде. Рока и чакай аз да правя. Айде още един да се пъхне там. Той чадър е голям. Ти от коя държава си? Зорки, и ти Какви не ти го горе, гледай. горе? Да? Още един. Така. То сякаш има място и за още някой. Отзад може да се пъхне още един под чадърчета. Ти сгинали? Така, се маха ли ви го? Браво. Браво, Ник. Как остана? Жорга, си вика малко ти. Колко са тези магнитични? Той ще се някой му други да се цена за тръгнева. Има някакви с 2,50. Той тези има на някакви пределни цени, други са 50 си. Какво е мечката, пролет, лято и есен? А там натиснахте ли бутончетата? Да чуя. Да, много интересно. Стои до него, снимам и като чете за мечката, го показваш. Който не е видял. Такава гъба имах, бях се намерила, после мой мъж хвърли, да, знаеш колко занесох в Кана с парух и ги рисувахме. Белката. който намери Ама аз ги носих от Шипково. Еми, дадох ви всички. който намери. Вижте, с такива и Виж колко е хубава, може да се направи същата да, това е до опса. поради при нас, защото госпожата И те викали котвенчета. Котвенчета и какво става? Тя тръгна. Свърши работа.